Здравейте, аз съм Васил Василев Зуека и това е моето фото стори. Много камери тук, не знам коя да гледам. Но, заедно, баю. Това е на Коледа. Може би съм тук на 4. Не зная, сигурно съм на 4. За съжаление не помня какво има вътре, може би влак. Но пък това има друга връзка, която мога да я кажа във връзка с моя прякор. В първи клас имаше някакво състезание, тичахме и аз там нещо ги натичах, какво беше, не помня точно. И взеха да ми викат заек, заек, заек и така първи клас заек, втори клас заек, трети клас един го изгъзи на зуек и така се остана. Така че това е един бъдещ зуек. Ми палаво дете бях, майка ми се оплаква още и още се оплаква. А от мене какво дете бях, дружелюбен с всички и всички много ме обичаха, това го помня от детската градина. Има една случка, аз вече бях от големите, т.е. пета група, т.е. предучилищната сегашна група. И имахме едно момиченце Сиси. Сиси беше любимка на абсолютно всички деца, на всички учителки, на всички беше, включая моя любимка, аз много обичах Сиси. И Систо от много любов я затворих в гардероба и я заключих. След което я забравих, майка ме дойде, взема и аз се прибрах вкъщи. И в 8 тогава няма телефони. Говоря ви за примерно 70-та година. И 8 часа ли там колко е дошла една от учителки, вика бе нещо вас да каже, има ли не, дали знае нещо за Сиси. Защото тя знае приятелчета сме с нея и си играехме постоянно. Много я обичах. И те ме питат къде е Сиси, аз си към, аз забравям гардероба. И то горкото плакало, заспало, абе. И такива неща от детската градина, но бях любимец. Куко, какво за Куко? 31 януари се води старт на студентски програма Куко. Аз съм вътре от февруари. Всичко започна много случайно. Аз от тогава не обичам телевизията. От първия ми снимачен ден. Ни дава гафари. Аз съм студент, примерно първи курс. Витис или втори. Едно от двете. Държавата се търси от стачки. Ни дава гафари. Снима реклама за използване на презервативи и не дава гафари снима втора реклама против тютюнопушенето. А той пуши като комин. Така, това са двете неща и помоли мен и още една моя състудентка, последствие моя първа жена. А, друга история. Да снимаме въпросните неща там, които като реклами бяха. Те бяха такива смешни неща. Много смешни бяха. И ги снимахме в Кристал, градинката на Кристал. И като ги заснехме двете неща, те имаха да снимат куклата. Говоря за първия месец, откакто започнаха. Т.е. 90-та година, значи февруари е било. Камен трябваше да снима с куклата, защото Камен Воничаров водеше куклата. И той трябваше да снима някакъв анонс там, нещо от самата градинка. Камен обаче се оказа, че някъде нещо във Витис, нещо заед, няма го. Викам, давай да я фана тая кукла, викам колко е, сега ще разкатаем тук. И така, това беше първата реплика, след което Кацко си изкара 90-та до, нали, май месец там, докато завърши Витис, той завърши две години преди мен е Стончо. И с Стончо ги разпределиха, тогава имаше разпределение, държавно разпределение в Бургаския куклен театър. И куклата, и деси, някой трябваше да я фане, и с Стефан Рядко я фанахме и те така до края. На предаването, когато Хачо Бълджия, Бог да го прости, не спря и каза, момчета, така трябва да е, не може. Изчакайте ма малко. Момчета, така трябва да е, не може, казаха ми тук, или те, или ти. И аз предпочитам вие. Свали ни 94-та година от екран, но ни каза естествено, вика, по-късно вика, ще почнете само че с ново име и така. По-късно 95-та започнахме с новото име, Каналето. О, Боже! Млади момчета! Само Тончо същия. И Марта. И как може такова нещо? Това, ако не се лъже, от албума Roma TV. Това е един от най-успешните албуми всъщност на Каналето, да, защото всъщност една от най-големите заслуги, ако трябва да съм честен на Слави Трифонов, това беше, че бяхме големи приятели с него. Той се чудеше къде му е мястото, защото виждаше, че като актьор не е много добре, че нещо някак си не можеше да си намери, некомфортно се чувстваше. А с него бяхме много смешна двойка, което е истина. Слави го намери Влади Въргала и го доведе, да. Влади Въргала, да, те бяха познати приятели или нещо такова. Мисля, че приятели бяха. И го доведе 90...
62-ра. Лека по лека да си влезе и се започна. Да. Така беше. Тогава си спомням, че Нина Димитрова, с която живеех и с която работихме в театър, вече театър Кредо, мога дълъг пани с цигулката. Пани с цигулката и дръж, вика цигулката и вика, това ти е, вика на тема най-хубавото нещо на света. Той не хвана цигулката, но пък хвана музиката, т.е. нещо, от което той разбираше. Хвана всичките си колеги, приятели и така нататък от Плевен, после от консерваторията. Една от най-големите заслуги на Славия, че той направи музикална част. Т.е. не само правихме скетчове, там имаше едни песни, които хората пееха. Не, че имахме конкуренция за безпесни, защото такива времена живеехме. Музиката винаги е по-силна от всяка една дума. Нямахме конкуренция. Това е истината за абсолютно всичко. Ако някой си мисли, че е нещо друго, не. Ние си експериментирахме. Ние снимахме каквото ни падне, в общи линии правихме това, което в момента се прави в YouTube. Някакви хора правят някакви неща, които не разбират. Ние все пак бяхме, повечето бяхме от Витис, останата част бяха, голямата част бяха филолози. Имахме някаква взаимна връзка и наред колегите ги обсъждахме тия неща като идеи, как да ги направим, но по общи линии откривахме топлата вода. Не знаехме, че тя съществува, за да отидем да видим, както сега в интернет, копваш еди кой си такова, копваш ония и правиш едно предаване. Сега е много лесно. Тогава нямаше нищо, експериментирахме от това много дълго и така изграждахме лека по лека вкус към мярката, вкус към израза. Любен Дилов има голяма заслуга за това, лаконичността в телевизията, защото телевизията не понася да седиме и да си говорим за разлика от YouTube, което може да седиш и да го гледаш с около 45 минути без да не умръзне. То е бах ти тъпия звук. Телевизия се прави с много информация и с можене, разбира се. Талантът е, между другото. Да, не е важен, талантът не е важен. Може не, какво означава? Може не означава да знаеш това как ще въздейства на колко човека. За 31 години се научих на това. И началото беше в Кукуйка на лето. Ние се учехме как да въздействаме на хората, кое ще въздейства, кое няма да въздейства. По същия начин обсъждахме примерно така нареченото атомно куку, 91 година декември. Ние го обсъждахме много дълго време с как Любен Дилов, какво да направим. Аски смешно беше. Значи имаше три идеи. Едната беше кацат извънземни. Втората царя, който тогава беше енигма. Нали, не е царя 800-те дни, които вече, нали, царя тогава го нямаше. Никой не знаеше кой е. И той беше енигма. Той беше човека, който ще дойде, ще спаси България. Както всеки един, който дойде, и си тръгна. Това беше втората идея. Третата идея беше да направим... Някой спомена, че е гледал такъв учебен филм за как да се предпазим от атомна бомбардировка. Стар филм, много стар филм. Тогава хрумна Любен казва, викам, да, ще направим това, ще използваме този филм, вика. Кой как се крие, ще ги монтираме, вика, по начин, по който хората си помислят, че така става. И така го направихме. Нито един от куку не участваше, освен мене като куклата и Недал Гафари като режисьор. Всичко останало беше журналисти, които фанахме и те бяха наясно какво трябва да приказват. Импровизираха, беше много забавно. Елена Йончева беше тогава, млад журналист, да, Бойко Василев. Бойко Василев беше, работеше с нас, той беше в екипа на куку. На Бойко Василев са едни от най-свежите идеи в куку. Метрампаш. Метрампаш, знаете ли какво е? И 90-та година много народ се изложи по улиците на София. Пуснахме репортер и ги питахме случайни хора, познати хора. Не, о, да, ние правиме... Правите ли метрампаш? Да, редовно правим метрампаш с жената. Тук метрампажа. Метрампажа, ми предпочитам да запазя моето мнение за себе си, за метрампаж, дали го правя или не го правя. Ей, такива абсурди. Метрампаш е термин от словослагането в издателството. Тоест, когато се редат железните букви, сега не се правят вече по този начин, но железните букви за печатарството, в печатарската техника, това се нарича метрампаж. Един от термините. Самото редене вътре. Това е метрампаж. Никой не си призна, че не разбира или че не знае тая дума. Нито един в България, в София, не си призна, че не знае тая дума. Нито един. Така че бяхме голяма тумба, после всички... Естествено тръгнаха кой, журналистите да редят кариера като журналисти, актьорите като актьори. Това е един от хитовете, ще правя да мъргаш. Тая песен всъщност трябваше, тя беше за Слави. Тая песен, да, той трябваше да я пее. Обаче защо изпях аз вече, честно казвам, не помня. Тя стана голям хит. С Камен, вика, да направим един клип, вика, помниш ли, вика,
то е клипа на Бьорк, дето е на една платформа. Викам, тя на истинска платформа. Викам, нищо да правим Студио 5. Наредихме практикабелите, те се личат, са практикабели, старите практикабели на телевизията, и се пуснаха с една джипка. Отгоре от това оператора се качи на джипката отгоре, малка джипка, джузука една, се качиха отгоре и така направиха кадрите по улиците на София. Както видите, то е монтирано, ма касапската. Смисъл, свършваме до тук, защото там се товара много ни бави, режи се и се слага другата улица. Няма тук, не. Важно е тук отпред кой има. И така, направим 2-3 дубъла. Yes. И така до днес. Голяма забава беше, защото ние много се забавлявахме, защото нямаше пари, особено в началото. Първият ми хонорар, колко беше 15 лева. 15 лева на предаване, взимахме от БНТ. Така че за какви пари говорим, за какво комерциализация, за какво говорим въобще? Ние плащахме, за да снимаме, въобще носехме си на... Това е... Просто бяхме млади. И всеки иска се заяви, нали, ние сме актьори, актьора винаги иска се показва, иска да го харесат, иска, абе вижте и това го могат. Мисъл, всички бяхме така, но се вслушвахме и понеже бяхме много различни, ма много различни, 6-те муцуни и 7-те и всички, които са минали, бяхме много различни хора и тая различност правеше едно общо цяло. Някак си имахме и общ враг. Общия враг беше как да се спасим от това, което идва в момента, от комунизма, как да се спасим. Това, което идваше, ние не го знаехме какво е. Никой не знаеше какво е демокрация. Никой не знаеше какво е комерциализация. Сложни времена бяха тогава, защото бяха години на преход, както казват китайците, интересни времена. Живях в интересни времена. И така 31 години. Това е щерка ми. А ето е. На нейния бал преди 3 години, когато завърши Златарски. А лявата снимка е нейния първи филм. Хлад на български, Фриджит на английски, в който ме покани да участвам. Първо ми показа сценария. И аз бях същисен, защото не очакваш, че собственият ми отрок е толкова напред с материала. Бях поласкан по бащина линия. Гордея се с нея и така стиска ми палци да не се загуби в тая многотия на съвремето, защото тя живее във времето на интернет и тук всичко има. Когато бях млад, на нейната възраст живях във време, когато да докопаш информация беше сложно. Във времето на факсовете, на жичните и шайбените телефони. И тогава, когато видяхме някъде нещо, което наподобява на нашото, ние веднага го спирахме нашото и измислихме нещо ново. Защото не искахме да се повтаряме. Някакси това и до ден днешен ми е такова, това съм го гледал и къде си и искам да измисля ново нещо и това ми е двигател, винаги ми е бил. Докато сега е ад. Т.е. ти сега имаш информацията на целия свят и все някъде има твоята идея, някой е направил. И е много сложно. И затова казвам, стискам и палци да не се загуби в тая многотия, в този информационен поток. Иначе тя е много мъжко момиче, опитва се сама да се бори и ще успее, убеден съм. Това е един мой много любим филм. Оле Боже, пътуване към Ерусалим. Иван Ничев или екипа на Иван Ничев, вече не помня, ми се обадиха за кастинг. Аз вече тогава пътувах, това е, ако не се лъжа, 2000-та година, не съм много сигурен. И там някъде, 2001 може би. Аз никога не съм успял на кастинг, нито един път през живота. Нито един път! Нито един път не е смешно. Това е при единствено при Стефан Командарев, за роли, които той ме вика. И казвам, ще минеш на кастинг. И аз се подготвям. И минавам кастинга и чрез кога трепера. Това е друга, това е един мой любим филм. Защо ми е любим? Защото такъв кеф си правихме на тия снимки. Такива импровизации имаше. Любим мой филм просто. Ние сме едни пътуващи. Сашо Морфов е магиосник, прави магии на сцена. Елена е асистентката, която винаги си видил магиосника. И те двамата търа-пътъра. Аз съм човека лампа. Човека, който им свети. Отбор юнаци. Оли ги разбери кои са половината. Ако трябва да съм честен, това е последните господари на уеба, в които съм участвал. Какво да кажа за тук? Господари на ефира е много голяма част на моя живот.
Снимаха пропо точно тогава с Ниче въпросния филм. Виж как се навръзват нещата. Точно тогава снимахме пътуване към Йерусалим, когато ми се обади Маградич. Вече се познахме от филма, който снимахме заедно, Печалбата. И той вика, почваме предаване, така и така, ти и малинко да говоря. О, какво же, викам, аз от телевизията избягах, ти пак искаш да ме вкараш вътре. Той вика, трябва да се видим, как ще се видим, като аз съм на снимки в Балчик. И май по телефона се съгласих да направим демото. Викам, окей, дай да свърши филма и че правим демото. Събрахме се 9 човека, Джуди и той беше там. Преди това бяхме запознали с него, ма бегло. И започнахме да вадим видеа, нали, запознахме с италианския формат и така нататък. Започнахме да сваляме видеа, ние си 9 човека, да пишеме някакви текстове. Направихме демото, по една или друга причина тръгнахме в 7 дни. Телевизия, която вече няма. Но така започнахме. Първото предаване го снимахме 2 дена, а то беше само 1 час. 2 дена, 2002 година, след толкова години Куко и Каналето, се оказа, че не е толкова просто и въобще гонехме други стандарти, имахме друга вече отправна точка. Съгласих се, защото е възпитателно първо, второ е държи морал, трето е забавно и четвърто беше неизчерпаемо, защото за едно телевизионно предаване винаги това е най-големият проблем. Така да подредиш, както казваше моя професор Илков, така да подредиш съчките, че сам като драснеш клечката отдолу всичко да изгори, а не да тлее. Едно предаване почне ли да тлее, по-добре го спрете сами. Видях потенциала, защото то се самозареждаше, то се зареждаше от това, което другите правят. Говоря за гафовете, ама там имаше потенциал, който в бъдеще щяхме да разработим. В началото нямахме такива неща, като репортажи и така нататък. Но знаехме, че рано късно ще започнем да ги правим. Там имаше потенциал, защото това означава, че ние ще насочваме вниманието на зрителя към наболели въпроси, към интересни неща, към неща, които вълнуват зрителя. А това е важно. Когато го спряха, аз не вярвах до последно, кълна се. От тогава много неща се промениха в мене. Не вярвах, че е така, но на една прилична възраст аз се оказах сираче. И взех решения, които смятам, че са добри. А, това е от Ятаган. Това е последната продукция, която премиерата излезе. Един много забавен сценарий, един много забавен филм. Много се забавляхме всички. В главната роля Жени Калканджиева, която адски ме изненада. Много ме изненада, признавам си. С нея бяхме, така аз бях за много малко двойка с нея. А това е една абсурдна ситуация с тия тримата рапони. Абсурдна ситуация, защото и тримата сме облечени с арабски дрехи, и тримата седим някъде в някаква арабска държава и говорим на арабски. Истински арабски, преведен с текст. Дадаха ни да научим текста, забрави. И аз си към, айде, аутокиото, тук сме професионалисти, не аз се правим на такава. Ани, моята Ани, тя беше първи асистент, Ани Василева, направим на едни големи табани, на всеки един по-отделно. Неговите реплики. И Любо почва, И то Любош, първо като го видиш, второ, И няма снимане това нещо, разбирате ли? Няма заснема, защото ти тук всичко прави така. Това сълзите напиват. Не можеш да заснемеш такова нещо. Смисъл, а то трябва да сме... Смисъл, това е финала на филма, това е след надписите епизод. Тоест, това е истинския финал на филма. След надписите вече върне и хоп, излиза това нещо. Моя герой, който е предател, нали се оказва, арабин, нали, и казва, това нещо го снимахме, а то е 3 минути снимка, ма говоря снимка 3 минути, значи на екрана е още по-малко. Страшна работа. Го снимаме сигурно 3 часа. Това е един от най-забавните български филми, сниман от последното десетилетие. Казвам го много отговорно. Голяма забава и е много български сюжет, смисъл, данс, ДС, ГД, боп, ей такива глупости, увъртяни, ей така с главата надолу и с краката нагоре. Мариан прави много хубава роля. Жени Калканджиева казах. За съжаление, казвам, за голямо съжаление, точно излезе премиерата на Таган, затвориха държавата заради пандемията. Не знам колко зрители са огледали Таган, не знам когато се отворят на 100%, кой ще го пуска, как ще го пуска този филм. Надявам се повече хора да го гледат. Голяма забава беше и има изненади в този филм. Има големи изненади. Имахме секс сцена с Жени Калканджиева. Много се базикахме за това с Жени.
Направо се насрахме от смях. О, умряхме от смях с това нещо, защото, нали, каква двойка сме, аз и жени първо, нали. Тя, филмът е много смешен, казвам ви, той е комедия. Всъщност това беше едното, нали, и да Масадо Мазо има там. О, с жени, с... Това беше едната, другата сцена си е в леглото. Яко, жени ме се покатерила. Знаеме си ни един друг. Нещата. Да, това са хората. Това са хората, с които с Маги се познаваме от 22 години. Толкова станаха. 22 години. Почнахме с печалбата. За мен печалбата е един много як филм. Просто е убийствен е филма. Просто е сценария е хубав, смешен е, лек е, неангажиращ е. Каскади истински има. Маги това му да, е, да е, има да фърчат плочки, хора във въздуха. Нали, като го гръмнеш, ма не, не просто да го застреляш. Да го фърли и да щупи тавана, стената. В киноцентъра го снимахме. Голям кеф просто. Голям кеф. Голям кеф. С тези двамцата. Това е. Джуди, за него не го казах малко неща, но примерно едно от нещата, които винаги ще казвам, че господари на ефира се задържа толкова време такова и ставаше все по-добре и по-добре, защото господари на ефира е Джуди Халваджиян. Звучи странно, защото е продуцент ли? Не. Защото Джуди, пред Джуди минаваше всеки един материал, всяко едно видео, всяка една реплика, дами и господа, всяка една реплика минаваше пред продуцента Джуди Халваджиян. Ето така се прави предаване, на което държиш 16 години и продължава да го прави в уеба. Джуди Халваджиян. Мисля, че това е достатъчно да го кажа. Това е първите като две капки вода. Когато ние трябваше да имитираме Right Set Fred, аз дадах тъпата идея да си обръснеме главите, вместо да не правят голи глави. Рашков колко ме къла. Казва, да, разбира се. Когато се обръснахме, веднага разбрахме, че е грешка. Но пък Райсет Фред е една от най-добрите ни имитации на въобще и най-големите смешки. 9 години като две капки вода. В началото ни беше малко трудно, защото не знаехме опорните точки на 3-те часа. Защото 3 часа лайф е много нещо, когато никога не си го правил. Когато си го направил веднъж, след което каквото и предаване да прес сетия тая. Но първи път е много тегаво и затова казвам първите три предавания и после леко започнахме да се разкъпостяваме, защото знаехме кое след кое следва и т.е. веднага актьорите имаме тази вродена способност да си намираш къде са ти моментите на импровизация, къде са ти моментите на да направиш дзън за публиката, да направиш акцент тук, т.е. това е нашата работа. В началото не беше лесно, но от втори сезон нататък, когато разбрахме, че всъщност ние можем да правим какво си искаме, още повече и Ендемол, и нашите продуценти, и нова телевизия, казват, пичове, ми, хората ви харесват, какъв е проблема? О, така кажете. Те го казаха и тогава се започна. И така, естествено, има текст, има и импровизация, това е ясно. Въпросът е, че примерно Влади Априлов, за който много малко се говори, защото е главен сценарист, а и защото е зад кадър, затова се говори малко. Влади Априлов, примерно, има един страшен поглед на цялото. Нещо, което много малко хора го притежават в България. Ти да знаеш в коя минута какво трябва да пуснеш, за да върви еди кое си. Това е много сложно. Влади ги разбира тия неща. Влади просто ги разбира. Колко дълго може да е едно нещо и защо не трябва да е толкова дълго, защото вече доскочава. Как правихме като две капки вода? В четвъртък се събирахме и започнахме да четем сценария, който Влади е написал, заедно с другите сценаристи. И режисьора, и продуцентите, и дизайнера, и реквизита. Това е в четвъртък. И започваме да разсъждаваме върху това, което е написано. Тоест, ако има някакъв скетч, ние или го сменяме, или започваме да мислиме по него вътре, как да направим това. О, да го направим по-голем. Ето така се раждаха нещата. Тоест, с Влади правихме един брейнсторминг, който помага на шоуто. А Влади винаги е бил екипен играч и винаги е бил за цялото. Така, от този брейнсторминг, нали, се раждаха страшни неща. Раждаха се и големи глупости, разбира се. Но пък имаше импровизация от сорта на, нали, да ти гръмне бушон и ние да легнем двамата като лалугера. Нали. Няма такава случайност, т.е. това няма как да го изрепетираш. Няма как и двамата, други двама да легнат по същия начин. Страшко много добре си бяхме сработили. Много добре, просто като двойка, като така двойка България не е имала, няма и да има. Казвам много отговорно. Защото просто това се случва веднъж
в живота на това поколение. И толкова. Да, Геро. Сработихме се още на маскирания певец. Геро е голям професионалист. Геро е страхотен партньор също. И е човека, който те следи и който обаче и иска да бъде следен. И мен такива взаимовръзки много ми харесват, защото с Геро има забава. Геро много смешно разказва първо. Второ, Геро е изключително реактивен и му хрумват простотии, които на никой човек не мога му хрумнат. Аз това се убедих от разговорите с панела от маскирания певец, където там е изцяло импровизация, т.е. там въпроси няма. Няма как да има въпроси, защото аз не ги знам, те какви ще ги кажат панел. И те си правят каквото си искат в общи линии и ние. Там, в този момент, това е пълна импровизация. И там просто Геро, той в началото не, но от 3-4 предава, което е абсолютно нормално, той разбра какъв е принципа. Фана здраво и искам да кажа, че той беше там много по-силния от двама ни. Да. О, да, казвам го с ръка на сърцето. Много е добър, Геро, много е добър. Сватбари! Да. Решихме да се оженим преди вече 4 години. Я ни предпочете да се види с бяла рокля. Аз казах, окей. Вика, що па да ни похарчаме тук и не пари? И... Да, сватбата е нещо прекрасно, за съжаление за всички останали, не и за младоженците. Защото, както сподели Ани, почти още същата вечер, нищо не помня. Аз също почти нищо не помня, защото ти постоянно си в някакви разговори, в някакви... Но интересното на сватбата тук е, че примерно първата идея беше шоуто да е в ресторанта на Хилда. Ние много обичаме Хилда и Плана. Второ, ресторанта много харесваме. Трето, мъничко, искахме да съберем така 30 човека. Щахме да правим списъка и къстигаме 110 и Хилда каза, няма да е при мене. И едно прекрасно място отидохме, то мисля, че бяхме едни от първите в Тера. Просто беше януарска сватба и имаше 50 см сняг. Да, имаше 50 см сняг и аз отидох с джипката, която всички познавате, с пикапа. Булката я загарах с пикап. Просто отидохме с пикапа и влязахме в това. Но, защо отеца Хилда не свърза с него и се оказа, че всъщност те нямат право да изнасят служба извън осветено място, каквото е църквата. И той се съгласи накриво наляво, помолихме така нататък и в момента си имаме телефони. Това е единственият отец, който е печелил 100 000 лева в Стани Богат. Единственият е българин. Това е човека. Любомир Братоев. Това е отец Братоев. Просто е... Няма такъв човек. И някакси той да ни венчае беше част от магията на венчавката, защото венчавката е магия. Иначе, ако ти не вярваш, че е магия, по-упре, няма смисъл, подпиши там, ако толкова много държиш и готово. Венчавката е една магия. Да се връчеш, да се обречеш, да се... Това с короните, нали? Нещо, което Рачков не обърка. Много забавно беше, много танцувахме, това си спомням. Прекрасна сватба беше, много забавно беше, защото роднините ни бяха общо 14 на брой. Общо. Останалото бяха приятели. Прекрасно нещо е сватбата. Ани е мой човек. Много я обичам. Тя е най-сладкият човек на света, защото тя е много добра. Голяма любов с нея. Просто деца вика и Господ ще ме прости за тези, които съм нагрубил и са останали разочаровани от мен, но просто я обичам, какво да направя. А човек, когато обича, трябва да следва любовта си. И аз я следвам. Това е сина ми, да. Стяхко. Детето е супер, смисъл, много е умен. Сам научи английски, сам научи азбуката английската. И аз само му кажа как да свържи МА, и той почна да чете на английски. След което почна да чете на български. 2-годишен беше, 2 години и 3 месеца бяхме на Закинтус, на плажа. И он е една клечка по-голяма от него, пишеше A, B, C, D, завършваше, нали, до зит накрая. И една британка идва, бе, извинявайте, вика, това бачи ли е? Викам, наше. Вика, колко е голям? Викам, 2-годишен. Ма каква народност е? Викам, българство. А защо пише английски? Да му викам, що ги е научил? Не, жив и здрав. Детенце. На съжаление, тази пандемия просто ни затвори вкъщи, не мога извеждаме, не мога да... Апропо, тук връщам малко към Ани, ако не беше Ани, аз нямаше да мога една картина да направя, защото тя го е взела абсолютно
почти не ме ангажира с него. Откакто рисувам, аз рисувам вече повече от 7-8 месеца. Така. Ние българите. Да, това е от спектакла Ние българите. Това са снимките за самия спектакъл. За съжаление, пак ще кажа, тая пандемия и там ни преба. Тръгнахме, направихме 12 спектакъла по Европа. Голям кеф да се срещаш с хора, които около 30 години, около 2 месеца е напуснал България. Да ги гледаш как си ги разчувствал, как стана цялата история с Ние българите. Влади вика, абе имам един монологичен спектакъл. Ти лут ли си? Аз съм дър човек, къде имам монолог, ще правя час и половина спектакъл сам. Дай го прочета, прочета го, то много сериозно се оказа. И викам, дай го направим малко смешно, защото прекалено е сериозно. И към първото, което искам, да дойдеш и ти да играеш двамата, да играеме, това е първо. Второ, викам, тия всичките теми, за които си ги нанизал вътре, да ги направим на скетчове. И почнахме лека по лека да преработваме първоначалния сценарий на Влади, за което апропо му прави чест, защото не всеки автор е склонен на такива неща. Това е пак във връзка с това, което говорих за него като телевизионер, т.е. като главен сценарист на Две капки вода. Тук за нямаше един месец направихме 12 скетча, ако не се лъжа, вътре. И въпреки всичко историята да остане същата, каквато той беше разказал още в самото начало. Спектакълът е за това къде си изгубихме ние българите. Къде сме? И най-важният въпрос. На къде на майната си отиваме? Както виждате, в самите въпроси се съдържа и смях, и плач. Това е за спектакъла Ние българите. А иначе, по време на пандемията, тя пък роди една друга идея. Една далечна за мен идея, все още. YouTube канала Ние българите. Значи, идеята на този YouTube канал е простичка. Ние, взимайки видеа от българите, които живеят в България, извън България, на майна си от Дирника България, да ни пращат видеа, където показват как живеят, как се трудят, как почиват, как успяват. Каква е разликата? Ако им хрумне, да ни разкажат каква е разликата от България и там, освен спазването на законите. Каква е, как се веселят, как празнуват българските празници. Цялата тая, всички тия въпроси, ние сме ги пратили. Получихме няколко видеа, очакваме още много видеа такива да имаме. Започваме те първа да правим нещо като дисекция на българина, ама без да е толкова дидактично, колкото го казвам. С чувство за хумор, с смешки, пляски и така нататък. Имаме вече няколко интервюта, които ги снимахме. Имаме един много така стабилен набор от материали, които са интервюто с български актьори по време на пандемия. Това е 2020 година. Снимано април, май месец. Скетчове ще има много в този YouTube канал, така че тая снимка те първа ще се размножава. Всичко се случи следствие на голямата икономическа и пандемична криза. Аз се обадих на една моя приятелка Радост Коцева, която е една от шефките на галерия Ю-парк в Пловдив. И викам, бе, пращам ти две неща да ми кажеш какво, на къде и как. Викам, стават ли за нещо? Тя вика, о, това е много интересно. Вика, ако искаш да направим една изложба. Как изложба? Това вече е малко повече. Тя вика, не бе, който се рисува, ако имаш какво да казваш, само че вика, не на този размер, вика, на който си ги направил, защото тя ме питава, си отговорих. Вика, викам, какъв размер? Вика, по-големи че. Вика, 60 нагоре трябва за картини, защото вика, не може да си такъв размер. Аз почти отказах, защото се оплаших и след два дена размисли с мене си. И викам, що па да не опитам. Имам някои идеи в главата. Другите ще видим. С рисуването обадих се, как ще пробвам. Колко бройки искаш? Тя вика, минимум 25. Как 25, бе? Как се рисува 25 картини на куп? Викам, за колко време? За 2 месеца. И определихме дата 10 декември, което дедлайн. Нали, ако искаш да стане една работа, винаги слагай дедлайн. Това те пришпорва, карат всички мозъци да мислят, които ги имаш вътре, аз имам няколко. Така мобилизирах се, вместо за 2 месеца да направя 25, аз за един месец направих 42.
преизпълних плана. До края на ноември вече бяха някъде към, не помня много добре, но мисля, че към 70 бяха бройки, но не съм сигурен. И на 29 ноември затвориха държавата. Респективно, държавата мен не ме интересува дали е затворена, но ме интересуват галериите, които са затворени от държавата. Това провали всякакви изложби, служи ми вила на врата. Аз ще кажа, радост да опитаме да пусна в Фейсбук, да видим как, каква ще е реакцията. Викам, защото ако там тук ме оплюят, към къде да отиваме, изложба да правим, само че заемам място и се излагаме пред хората и въобще спираме с тези неща, ще имам да подарявам. Уха! Всъщност от тогава започна приказката, от декември месец, когато на 3 декември, ако не се лъжа, пуснах първите пет. Аз не знаех и как се пуска, не знаех във Фейсбук, какво се прави, как се режат. Те ме научат, радост ме научат, защото много зян бях за валията. Но човек се учи, ако има желание. И така пуснах първите пет и почти веднага се появиха петима, които искаха да ги купат. И аз бях в тотален шок. Тези, които ги купиха, бяха в троен шок. Оние, които нямаха пари да си ги купат, бяха в още по-голям шок, защото и знаеха, че има още. Аз бях обявил, че има изложба. Викам, какво правим тук? Викам, я да пускаме. И така, лека по лека. И всъщност момента на първата изложба аз се го изживях декември месец. Тоест началото на декември, началото на януари, когато 40 картини някакси ги продадах. Е така, хапчеху. Адски приятно усещане. Най-сетне дойде времето за първата изложба, като поотвориха леко държавата. Като леко разпуснаха мерките, просто това ние се вакцинирахме, слава Богу. Имахме тая възможност и тогава вече можехме да направим изложбата. Много красиво е, когато видиш собственици картини, нали, вкъщи да рисуваш на така на сумрачна обстановка и в един момент да ги видиш на... На това бяло в тая обстановка с тия каманяци, нали? Убийствено, ужасно готино е усещането, много готино. И така. Какво ще остане след мене? Децата ми ще останат след мене, то е ясно. Ще остане дъщеря ми Девина, да е жива и здрава, да успея в живота, да съм жив и здрав, да помогна в израстването на Стефан, защото той все още е много малко дете. Тие двамата ще останат. Всичко останало е света. 31 години телевизия, ръц, пръц, слава, име. Славата никога не ме е вълнувала. Всички, които ме познават, го знаят. Какво ще остане? Плешивото ми теме, освен децата ми. Това е. И в нета ще се въртят едни неща. 3 месеца, след като си отида, след което те ще спрат да се въртат, след което на всяка година някой ще си спомня за мене, ще посва по нещо. Кой картина, кой смешно видео. И в общи ли... Тук сме, сега сме, това, което можем да даваме, правим. Моята работа е, както каже моят професор, вашата професия е човеколюбство. Така че... Дошъл съм на този свят за малко, накарал съм така някои хора да любстват други човеци, някои човеци да любстват други човеци. Аз съм се възползвал, няма друг глагол хубав български, от тази любов. И това пък ми е дало на мене всичко ми е дало. Мотив да живее и да продължавам и да се боря. И... Какъв да е злоека? Добър човек съм аз. Добър човек, който имах шанса да се срещна с изключителни хора. Да се уча от тия хора, да се обогатяваме един друг, да даваме. Аз имах късмета и шанса да покажа въображението си. Взех да прекъвам вече, седно си утре ще умра. Това е. Иначе, това от снимката не е далеч от мене. Не знам, не чух, ама видях. Дойдох и видях. Такъв съм си. Хареса ми това фотостори, да. Приказахме се, важно е на другите да хареса, на хората да хареса. И да са се забавлявали, защото не трябва да е тъжно.